Сега да кажем, че таблицата за умножение не се учи. Това те няма да са съвсем учебно-образователни, а се запаметява, което е едно интерактивно упражнение за запаметяване на таблицата за умножение. Като ще разгледаме всяко различно умножение с число и започваме с 2. Сега да започнем вече да ги подреждаме. 1 по 2 е 2. 2 по 2 е 4. На две места имаме по 2, значи 4. Така е, нали? Да. Така, 3 по 2 е 6. 4 по 2 8. 2 по 4 8. 2 по 5 10. 2 по 5 10. 2 по 6 11. Ще е интересно да сбъркам, докато правя филмчета образователни. Но няма да сбъркам на 2. Със сигурност. 2 по 7 14. Така. И 2 по 8 16. И 2 по 9 18. Така. Това е нещо. Утре, това е други ден. Ако съм втори-трети клас, не знам, може и да ми е полезно. Освен това имам и калкулаторче. Мога да си сметна различни цифри с по 2. Сега. Тук няма 10, защото 1 и 10 предполагам, че са лесни. 2 по 10 е 20. 2 по 42 74. Я да видим някакво по-голямо число. Добре. Изглежда, че калкулатора смята правилно.